Видеото е заснето на този звяр. Джирикс. Дъето трик. Линк в описанието. Здравейте, пича, аз съм Преслав Тетрите Вранов. Добре дошли в третия епизод на нашите тюториали. Днес ще научим всичко за енчантинга и това как да се здобием с най-добрите възможни работи, с които бихме могли да се здобием. Разбира се, това е нашето местенце, от което започна всичко. Това са нашите неща, които имаме. И като цяло е време да продължим напред, защото вече сме несредно богати и имаме този невероятен палат, в който се крие най-невероятното нещо от нашия живот. Виждате, тук имаме газарска спалня, тук имаме телевизор, имаме хладилник, имаме неща. Абе, уредили сме си живота, направили сме всичко, което сме искали да направим. Толкова сме богати, че не знаем какво да правим с нещата си. Толкова сме богати, че направо не е истина. Обаче има едно нещо, което винаги ни обягва. Едно нещо, което винаги не можем да разберем как точно да направим. И това е как точно подявалите да енчантнем най-добрите дрешки, които можем да енчантнем. Имаме отделно място в дома си, предназначено само и единствено за това да създадем най-добрия гир, който цялостно можем да носим, но винаги нещо ни обягва. Абсолютно винаги нещо ни обягва и преди да ви обясня как стават нещата, съм направил тази невероятна стая тук, за да поставим нашите много ценни работи. Ето тук първия меч, първата кирка. Е така се гледат и се усмихват. И са щастливи заедно. И сега е времето да започнем да енчантваме. Разбира се, ще си дадем малко лапис, понеже аз забравих. Като цяло гиера в Майнкрафт, от който ще се нуждаете, се състои от меч, две кирки, лопата, братва, лък и вашата броня. Като цяло нашата броня е супер фенси. Чисто и просто пичо и не е достатъчно фенси. Начина, по който енчантинга в Майнкрафт работи, е, че когато имате възможност за левел 30 енчант, вие ще получавате жокери за това какви ще бъдат вашите енчанти. Тези жокери, разбира се, не ви казват пълния енчант. Тоест, тук имаме Fire Protection 3, но това може да е Fire Protection и други енчанти. И поради тази причина, вие можете да извършите процес, наречен черри пикване, или това да изберете кой енчант е най-подходящия за вас. Тоест, най-хубавото, което можете да направите, е да огледате много внимателно всички енчанти, които ви се предоставят, като естествено енчантите на всички инструменти са еднакви, така че винаги лопатата, кирката и брадвата ще показват един и същи енчант. И ако никой от тях не ви харесва, можете да го завъртите с книга, като Unbreaking 3 на книга естествено е ужасяващо полезна книга. И след това повтаряте процеса отново. Fire Aspect не ни харесва, Power 4 ни харесва, т.е. това ни харесва, Fire Protection 4 не ни харесва, Protection 4 на Chestplate ни харесва много, Blast Protection не ни харесва, на бутушките Protection 4 ни харесва и на инструмента имаме Unbreaking 3. Т.е. трябва да изберем едно от тези неща. Правилният път на мисля, че Power 4 на Bow се достига лесно. Protection 4 на бутушките не е най-важното нещо, което можем да намерим. А Protection 4 на Chestplate ни е ужасяващо важно. И по този начин получаваме Protection 4 броня. Но това не е всичко. Защото продължаваме със следващия ред енчант. Имаме нокбак на меча, което е ужасно. Имаме Power 4 на лъка отново. Имаме Respiration 3 на каската, което е хубаво. Имаме Unbreaking 3 на панталоните, което е хубаво. Protection 3 на бутушите, което не е хубаво. И Silk Touch. Сега, три от инструментите ни ще трябва да бъдат със Silk Touch. Една кирка, една лопата и една брадва. Така че е хубаво да узаконим най-важното. Silk Touch кирката, тъй като тя е най-добрия ви приятел. Тук получаваме и Efficiency 4, което е супер. Това е една от най-добрите, бих казал, втората най-добра Silk Touch кирка, която можем да изкараме директно от Enchanting Table. И затова продължаваме. Unbreaking на лъка, Sharpness 3 на меча, което не е хубаво, Fire Protection на каската, Fire Protection на панталоните, Fire Protection на бутушите и Unbreaking 3 на кирката, Unbreaking 3 на другите инструменти и тук докосваме книгата Protection 3. Нито едно от тези неща не е хубаво, но ще вземем книгата, тъй като ако намерим някоя дрешка с Protection 3, то веднага ще можем да сложим това Protection 3 за Protection 4. Нещата, които най-вече търсите, са Looting 3 на меча, Infinity на лъка, Protection 4 на армора и панталоните, Aqua Affinity на каската, Feather Falling и Death Strider на бутушите, Silk Touch на инструментите, Fortune 3 за кирка и Efficiency 4. Това са нещата, които търсите. Така че следвайки тази логика, ние продължаваме да търсим Knockback 2. Не ни върши работа, Power 4 е хубаво, Aqua Affinity е прекрасно по принцип, тъй като това е важен енчант, Protection 4 обаче е още по-добре, Death Strider 3, тук имаме чудесни неща,
и Unbreaking 3 на кирката. Така че това, което аз ще взема, ще взема Protection, ще взема Death Strider на бутушите, между другото. Protection 4, Death Strider, Unbreaking. Вау, това са едни от най-добрите бутуши, които съм вадил някога от Enchanting Table. Повтаряме този процес. Sharpness 3 лошо, Infinity да, почти задължително. Unbreaking 3 не. Панталонките имат Unbreaking 3 не. Инструмент, освен ако нямаш Fortune 3, не го вземе, така че ще вземем Infinity на лъка. Лъка излиза само с Infinity, което е незадоволително. И тогава идват на помощ допълнителните предмети. Ето сега тук можем да се заредим с един допълнителен сет предмети. Затова е важно да бъдете богати. Когато произвеждате този Endgame Gear, е важно е да имате всичко, за да можете винаги да черипиквате най-добрите енчанти. Looting 2? What? На 30 левел? Измама Power 3. Unbreaking 3. Unbreaking 3. Blast Protection 4. Тук търсим вече само Feather Falling. Ще вземем бутуш само ако показва Feather Falling. Efficiency 4. Искам да взема Efficiency 4 на брадвата си. Получаваме само Efficiency 4. Отново. Pain не. Power 4 може би. Protection 4 може би. Protection 4 имаме вече. Fire Protection не. Protection 4 имаме вече, така че не ни трябва. Efficiency 4 ще вземем и на лопатата си. Получаваме отново само Efficiency 4. И от тук нататък, ако излизат неща с Unbreaking, ще имаме още една брадва и още една лопата в себе си, за да имаме готовност да ги направим. Също така, ако излиза Silk Touch, продължаваме да търсим Looting. Две отново на меча не ни харесва. Можем да преглеждаме и книгите, но аз ги ползвам само за ресет. Пънч едно на лъка със сигурност не. Fire Protection не. Protection 3 не. Unbreaking 3 не. И тук също нямаме Feather Falling, така че не. Silk Touch. Сега може да вземем Silk Touch на следващото най-важно нещо, което е лопатата. Silk Touch, Efficiency 3, Efficiency 3, Unbreaking 3, което не е нещото, нали, което е идеално. Ако тук бяхме получили Silk Touch, Efficiency 4, Unbreaking 3, щяхме да имаме перфектната лопата, но и това е много добро. И отново, Sharpness 4 е много хубаво. Power 4 е много хубаво. Unbreaking 3 не е. Protection 4 може би. Опа! Без да искам цъкнах това толкова бързо, но Protection 4, Unbreaking 3 върши работа. Това са Endgame панталоните. Това са панталоните, които искат. Unbreaking 3 не. Power 3 не. Aqua Affinity най-вероятно да. Тук имаме Fortune 2, така че да, определено Aqua Affinity каската. Blast Protection Aqua Affinity. Това не е проблем, защото тук имаме Protection 4. И естествено след това ще трябва да намерим Unbreaking 3. Плюс Respiration, така че виждате, има много енчанти, които е... Пак ли го метнах това най-долу? Sharpness 3 на меча не. Protection 3 на каската не. Но разбирате какъв е процеса. Черри пиквате енчантите, сами избирате това, което искате да имате. И в крайна сметка, Endgame Gear, от който се нуждаете, ще изглежда по някакъв ето такъв начин. Ето това са предметите, които искате. Protection 4, Unbreaking 3, Aqua Affinity, Respiration, Mending. Protection 4, Unbreaking, Tornos, Mending. Protection 4, Unbreaking, Mending. Protection 4, Unbreaking, Death Strider, Feather Falling, Mending. Ако искате, може да имате същите бутуши с Frostwalker вместо Death Strider, но аз лично предпочитам Death Strider. Два броя Elytra, Unbreaking, Mending, за да можете да ги сменяте по време на полет. Имате нужда от един меч Sharpness, Looting, Fire Aspect, Unbreaking, Mending, Knockback, една брадва, като... Тук съм сложил Knockback като optional нещо. Не е задължително да го имате. Някои хора не харесват Knockback. Всичко, което е под Mending-а, е optional. Тук имаме Efficiency, Silk Touch, Unbreaking, Mending, Smite. Инструментите, както казахме, Efficiency 5, Fortune, Unbreaking, Mending, Кирка. И Efficiency 5, Silk Touch, Unbreaking, Mending, Кирка. Efficiency, Silk Touch, Unbreaking, Mending, Лопата. Два лъка. Един Bone лък, който е Power, Infinity, Punch, Flame, Mending. И един обикновен лък, който е Infinity... Един лък за летене. Това определено не е обикновен лък. Това е лък за летене. Това е Infinity, Punch, Unbreaking, Mending. И сега ще ви покажа как можете да летите с този невероятен лък. Така, пичове, летенето в Minecraft е изключително полезно умение, което трябва да усвоите. За него ви е необходим най-вече Infinity Punch 2 лък, с който можете да летите много. И с него просто трябва да се целите леко. И целейки се по този начин, вие набирате супер много скорост. Трудно е да се оцеля в тази камера. Не, ето така. Виждате всеки път, когато се оцелите леко с лъка, набирате супер много скорост, можете да се изкачвате нагоре. Аре бе. Но
колкото по... Има един sweet spot със скорост, с която се движите. И по този начин, виждате, не поемате демидж, като имате хубави брони. Необходимо е просто да летите. И с определена тренировка... Никога не съм летял на F5, между другото. Ще се научите как да летите безкрайно. Това е всичко за този тюториал за енчантването и летенето, пичи. Аз бях Преслав Теотрит Иванов. Надявам се клипчето да ви е харесало. Споделете го със своите приятели, близки и до скоро.